Нека да ги джирошат акциите. ЦСКА също има доста проблеми за решаване. При тях може би приоритет в момента е стадиона. Да, макар че ги ще занимават с глупости. Какво се случва с този стадион? Е, така захвана тази тема в футболните среди. Какво се случва всъщност с този стадион? Само чуваме едни обещания, днеска го почваме, утре го почваме. Прави се този стадион, държавата, не се прави. Този стадион още края на 2016 година имаше излезе изявление, че стадионът е превърнат от се превръща в публично държавно дружество, което беше първата стъпка за стартиране на процедура да може стадионът да мине към активите на ЦСКА и вече да почне да се работи по него. Да се работи по него, да се събаря или да се реновира или каквото и да е. От там нататък виждаш, значи горе-долу остават 3 години и половина, нищо. Дали самият Гриша Ганчев не иска, тъй като той... Ето ще правят цялото дружество с държавата, аз последно не знам. Виждаш, че Гриша Ганчев очакваше голяма подкрепа от прожитата ЦСКА, купи емблема, съживи, върна под една или друга форма отбора в елита, но на мачове на ЦСКА... Е, преместото в София, реално. Хубаво сега, да не спадаме подробно. Не коментирам. Да не спадаме подробно. Има този факт, добре, сега, значи, има много приятелици сега. Нищо не е преместило. Да поспорим, аз съм готов да споря. Аз няма да споря на тая тема, тъй като... съм готов да споря. Тъй като няма смисъл. Ими ние няма смисъл, този документ. За едни смисъл, друга е темата. Друга е темата, Василия, фескам тебе, друга е темата. За едни това е елитик, за други се е ЦСКА. Да, за други е поле, ясно ме. Другото е тире и така нататък. Трябва си говорим на Махленски. Според мен Гриша Ганчев очакваше доста по-голяма подкрепа от червената общност. На мачове ходят по 1000 човека. Той вижда, че от време на време има фракции в ЦСКА, които го недолюбват. И може би той си е решил за момента за какво да се втурва в такава инвестиция, където ще коства доста пари, да влиза в огъня за нещо, което и той не е убеден, че ще стане. Плюс това, дали тази инвестиция ще се върне. Освен това, превръщане на ЦСКА искат отново титула, която им обягва от 2007 година. Ако той тръгне да прави стадиона... 2007 отбор са даден 2016 от 2007. Господин Костов, говорим по принцип. По принцип, да. Ако тръгне да прави стадиона... Не, тогава въобще за че... какво да си губим времето да говорим? За ЦСКА, при положение, че ЦСКА официално фалира 2016. Така да... Еми, сега говорим за ЦСКА, тире София. Хубаво, добре, с това говорим. Емблемата е купена, Василе. Това означава, че са купени активите на старото фалирало дружество. Да, активите, да. Не случайно с синя фанелка сега ми прави впечатление. Да, и имаш някаква така закачка с гърби. Той е не синя, тя е... Тъмно синя. Не искам да казвам, не се изразявам по начин, по който не искам. Така че ЦСКА си има други проблеми за решаване. Но ако питаш публиката дали иска стадион или купа, това вече е малко по-особен въпрос. Публиката иска винаги всичко на макс.